И така, дойде дългоочаквания миг, в който получих DJI Neo Fly More Combo. Така, този вариант на дрона е с дистанционно RCN3. Самия дрон. Отзад има допълнително OcuSync 4. Така, в дрона има и защитни пропелери, допълнителни перки, отверка, хъбче за батериите 3 броя. И сега ще отворим да видим този дрон какво представлява. Като същински iPhone-аджия ще кажа incredible, amazing, обаче с една ръка трудно. Така. Какво ни посреща? QR код, който ни подканя да инсталираме DJI Fly App, нещо, което колегите от DJI до болка знаят. Тук имаме една кутийка. Така, тази кутийка ще видим какво е. И тук е дългоочакваният приятел, нов мой приятел, Neo 2. Сега ще го разопаковаме. Сега и опитаме да го извадим. Ето новата машина. Блестяща, въобще не е тежък. Малко по-тежък е от първото, не е оригиналното, но с тези антенки е страхотен избор. Както винаги. Идеално. Ето ги и самите пропелери с булб. И камерка отдолу. И отгоре. И отпреде. И дисплея с лидар системата. Изключително добре. Кутията няма нищо, освен силикон. Тук най-вероятно ще намерим всички останали неща. Имаме резервен пропелер, втори резервен пропелер, ляв и десен. Така, тук имаме едно табелче, което е за старите айфони. Само че камерата не фокусира много добре. Така, и би трябвало да имаме. Да видим какво още са ни приготвили. Имаме самия приемник. Така познатия ни до болка приемник в DJI. Имаме снимки, радост за децата. Имаме две батерии. Имаме две батерии. И имаме един кабел USB Type-C към Type-C. И с това Fly More комбото се изчерпа. Ще отворим батерийния блок. Вътре намираме два броя батерии и третата е в самия дрон. Сега се опитаме. Тук казва, че трудно се вадят тия батерии. Аха, отгоре се вадят. Ето. Всяка една батерия осигурява максимум до 19 минути полетно време, като самата батерия е по-мощна от оригиналния Neo. Пластмасата е леко сивичка и предимството е, че при едно мощно зарядно над 40 вата вие може да използвате да се зареждат и трите едновременно, а в последствие може да давате ток от това устройство към, да кажем, към GSM или да се заредите контролера, което е голямо предимство. Сега
Това, за разлика от предишния, това е малко по-голям и е матов. Тук забелязваме самата камера, която се движи вече в две посоки. Не само нагоре и надолу, но и по оста си. Традиционно за DJI е скапания начин, по който се заключва това нещо. Сега, вие може да управлявате дрона без този предавател с тези антени, но тогава няма да може да използвате това устройство и телефона. Тоест може да го използвате по Wi-Fi до, казват, 80 метра. Тук може да извадим батерията, да видим дали толкова трудно се вадела. Ами вади се. Вади се нормално. При оригиналният дрон батерията беше отдолу. Тук може да зареждате дрона през това USB Type-C, а ако извадите предавателя директно в самият дрон. Сега ако работеше е добре. Стандартно пускаме батерията. Той не е активиран. Махаме. Тук се зарежда DJI. И ни казва, че не е активиран дрон. Сега, какво е характерно за този дрон? За този дрон е характерно, че има, за разлика от оригиналния него, има две камери по 360 градусов ъгъл, които могат да заснемат и да самия дрон да избягва препятствията. Другото нещо, което е, има като предходния инфрачервени датчици, които му оказват всъщност на каква височина от земната повърхност се намира той. Тук са направили много ефектно вятъра, който се движи, да охлажда дънната платка. Самата камера също има уребрение зад главата, която да охлади камерата, за разлика от предходния дрон. Този може да снима вече при 100 кадъра в секунда в 4К. Стария снима 30 кадъра при 4К. Казват, че е по-безшумен, но това няма никакво значение. Значи, изгасянето на дрона става посредством стандартното изключване на DJI-те. Тук имаме допълнителни бутони, които са за... Впоследствие ще видим как се употребяват.